За следваща среща ами 2 да имат готовност категория до 88 кг бели кони. Константината Асов Льопе и Емил Георгиев Никол. И ръката я седи пред ходи блок-даун. Спокойно, държи врата! Вече ръка, държи врата! Спокойно! Добре, стай! Добре! Браво! Спокойно, дишай! Дишай! Да, Иво! Спокойно, виж, спокойно. Браво, коляно нагоре. Върти. Браво, Велко, дишай. Стай. Добре, контрол, изчакай. Още двете ръце. Браво. Разкуй го. Краката, бе, не си краката. Иво, изтръскай го това, бе. Спокойно. Върни се леко назад. Точно сега пак. Иво, махай го там. Дишай. Иво, махай го. Добре, бързай. Махай го, Иво. Пак. Планира, бе, точно сега. Лягай на твоя ляво рамо. Лягай. Мети с десен крак и лягай. Аре, бе, към мен. Искам да за мен. Дай ми към мен. 2 минути и половина, Иво. Добре, спокойно. Дърпай, спокойно ще стане. Спокойно. Браво, бе! Къде го да отипа? Ево, машина. Браво, Велко. Само